Чуйте това сигнала. Ами, обикадай го този момент. Приколи го. Влизай се в боя, бе, човек. Върти се, не влизай в боя, бе. Тя е оттам. Не спирай. Върти, върти. Давай, той е изморен. Продължавай. Няма да спираш. Не спирай. Върти. Върти и удрей. Мисля, тата. Давай, трябва да издържиш. Дани. Точно така. Дани, удрей го, бе, не го жили, бе. Удрей го, бе, Дани. Не спирай, Дани. Дани, идете, ти да го пиш, не трябва да биете. Би го, бе, Анди. Дани, все тая, бити се. Точно така, давай. Обикаляй го. Не дай да сътиш. Завърти го, избури го. Дани, не ме слушай. Давай, още. Още. Не спирай. Не си гледайте времето. Дани, седай.